Това, което ще предложим ние, е повишаване на имуществените санкции, които са предвидени в Закона за енергетика при неизпълнение на лицензионни дейности и при констатирани нарушения по техническата подготовка и готовност на електроразпределителните мрежи, тъй като нашия анализ показва, че предвидените към настоящия момент в Закона санкции са прекалено малки. Ще предложим увеличение. И на трето място, като законодателна мярка, която надявам се всички тези законодателни мерки да бъдат припознати от народните представители, за да може по-бързо да бъдат имплементирани и въведени в нашето законодателство, е именно фиксирани инвестиционни разходи на електроразпределителните предприятия по отношение поддръжка, ремонт на електропреносната мрежа. Тъй като голяма част от електроразпределителната мрежа е с живот от въвеждането и в експлоатация над 40 до 50 години и считаме, че част от причините, довели до това продължително прекъсване на електроподаването, се дължат и на този фактор, а именно необходимостта от подмяна, казвам, на стълбове, на кабели и други мерки. Също така ще анализираме и необходимостта от увеличаване на сервитутните зони. Това е полосата, в която има законов ангажимент да бъдат разчиствани около съответните кабели. По отношение на моя призив към Комисията за енергийно и водно регулиране за проверка на инвестиционните разходи. Действително се надявам, тъй като това касае проверка за инвестиционни разходи, които са в настоящия регулаторен период. Половината от този регулаторен период вече е изминал. И, както българският народ казва, ние през лятото се готвим за зимата. Аз считам, че трябва да бъде извършена много подробна проверка на всички инвестиционни разходи и на трите електроразпределителни предприятия, дали те са извършени подобаващо в необходимото качество и срок. И не на последно място, това, което още в събота, след като обиколих част от засегнатите райони, подписах заповед, с която отказах и на трите електроразпределителни предприятия да им призная наличието на непреодолима сила след 48-я час, тъй като съгласно Закона за енергетиката, министъра на енергетиката може след 48-я час, когато липсва електроподаване, да въведе ограничителен режим на база непреодолима сила. Категорично считам, че наличието на снеговалеж през зимата не представлява събитие от извънреден характер, което не може да бъде предвидимо. Ако имате някакви въпроси, съм на разположение. Да, Марияна Бойкова, 24 часа. Господин Малинов, председателя Иванов на КЕВР каза, че те от 2018 година ЕРП-тата си изпълняват инвестиционните програми и не са санкционирани от тогава. Но той чете членове от закона, че е задължението за техническото състояние на мрежите, на съоръженията в енергетиката, то е ваше. Така че се получи някаква задочна размяна на становища, да го кажа меко. Как ще коментирате това? И проблемите в Трявна, в Габрово, в Троян са системни. Те не са от днес, не са от тази зима. Миналата Коледа в Трявна пак нямаше ток. Значи, трябват наистина системни мерки и системен контрол. Благодаря ви за въпроса. Действително сте абсолютно прави, че има повторяемост. Да не употребя по-тежка дума по отношение на определени региони. Именно поради тази причина ние предлагаме дългосрочни решения. Ще предложим дългосрочни решения и затова акцентирах
на законодателна промяна, където електроразпределителните предприятия да бъдат задължени за процент на годишна база инвестиционни програми и разходи за поддръжка на мрежата. Тъй като това, което одобрява Комисията за енергийно и водно регулиране като инвестиционна програма, включва и други разходи, които считам, че следва да бъде извършено това прецизиране. Разходи за подобряване и измерването на пренесената и доставена електроенергия, нейното отчитане, разходи за присъединяване на нови клиенти, те следва също да бъдат извършвани, но приоритетно значение трябва да се даде на разходите за поддръжката и ремонта на мрежата, за почистването на сервитутите. Другото, което казах като законодателна мярка, за да отговоря на вашия въпрос, именно увеличаването на имуществените санкции при констатиране на такива нарушения. Това, с което правомощие разполага министъра на енергетиката, е да извърши контрол по отношение на техническа готовност на съоръжения, след което има възможност и законово право да даде задължителни предписания. И едва след това, ако тези задължителни предписания не бъдат извършени, да наложи с индивидуален административен акт съответно глоба или имуществена санкция в размери, които са до 10 000 лева. Изключително неадекватно според мен. И поради тази причина, но за да ви отговоря на въпроса, лицензиите за съответните територии се издават от Комисия за енергийно и водно регулиране. Така че изпълнението на лицензионните задължения е в правомощията и контрола на Комисията за енергийно и водно регулиране. Господин министър, въпросът ми е свързан с обезщетенията от страна на държавата. Откъде ще дойдат тези 2 милиона лева? И това, поне което аз се чудя, не е ли редно първо ЕРП-тата да ги изплатят това, което дължат за без ток, а след това хипотетично държавата да помогне? Мисълта ми е, няма ли частни фирми, които трябва да свършат работа, с която върши държавата? Съгласно... Може само да добавя към колегата, кое налага тази извънредна помощ и през всичките тия години винаги е имало през зимата семейства без ток. Кое кара правителството сега да даде тия помощи? Още веднъж подчертавам, съгласно общите условия на договорите, което всеки един клиент, битов клиент, има със съответното електроразпределително предприятие, са предвидени такива неустойки. И тези неустойки трябва да бъдат изплатени от ЕРП-тата и гражданите трябва да си ги търсят. Но, анализирайки размера на тези неустойки и с оглед продължителността на оставането без ток, ние считаме, че допълнително трябва да бъдат подпомогнати гражданите. След координация с министъра на финансите, тези до 2 милиона и 200 хиляди лева ще бъдат осигурени от преструктуриране на Закона за държавния бюджет за 2024 година. Тъй като на срещите ми с гражданите, те изрично подчертаха, че са имали допълнителни разходи. Не само за отопление, не само за светлина, но включително и разходи, комуникационни разходи, за да могат да се подадат сигналите към електроразпределителните предприятия. Всъщност, като казвате за сигналите към МРП-тата, вие как се свързвате с тях, защото хората се оплакват, че няма комуникация с тях, кол-центровете не отговарят. Такъв беше проблемът и в София преди време, когато огромна част от града дълго време остана без ток, никаква комуникация с клиентите, които им плащат. Аз ще ви дам един пример от моето посещение в Габрово, където един гражданин каза: господин министър, дайте заедно с вас да се опитаме да се свържим с кол-център от моя телефон. И ние с него слушахме около 3 минути една много хубава мелодия. След като преди това трябваше да изберем от 1 до 9, за да се възползваме от която и да е услуга. Проверяваме в момента и така наречените импулсни телефони. Защото считам, че осигуряването на такава услуга не трябва да води до допълнителни разходи. Защото човека казва: мен сметката ми за телефон, защото в рамките на 3 дена съм подавал над 20 сигнала, аз имам допълнителни разходи само за да слушам музика
по телефона. А комуникацията при нас е на оперативно ниво, ежедневно. Аз лично се свързвам директно по телефона с мениджмънта, който отговаря за поддръжката и за отстраняването на тези аварии. Имаме 2 пъти в рамките на деня, сутрин и вечер, онлайн заседания, където присъстват целият политически екип на Министерството на енергетиката, включително и всяко едно от ЕРП-тата, както и ръководството на електросистемния оператор. Именно за това подчертах, че аз установих, че има значителна липса на правилната комуникация между местната власт и съответните електроразпределителни дружества. И затова това трябва да бъде подобрено. Слушам ви. Господин министър, как ще коментирате позицията на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация относно техния призив, нали, за спешни мерки поради липсата на ток, така че да не бъдат провалени новогодишните празници? Именно поради тази причина аз казах, че сме в ежедневна комуникация с ЕРП-тата. Именно поради тази причина подчертах, че днес те поеха ангажимент, че до края на деня всички клиенти ще могат да ползват услугата и да има електроподаване към тях. Именно и затова подчертах и механизма, който ще търсим за подпомагане и на небитовите клиенти, именно ресторантьори и други видове бизнеси през постоянно действащата междуведомствена комисия за бедствия и аварии. Но тук трябва да има инициативата и от тях през съответните кметови, областни управители тази информация да бъде събрана. Благодаря. Господин министър, от кога ще започне изплащането на помощите на битовите потребители и как? Тоест, ако аз съм нямала ток в определено време, как да получа тази помощ от държавата? Благодаря ви. Битовите потребители, това, което сме предвидели в моя доклад и програмата, до края на месец януари трябва да получат тези компенсации, като от държавата. Нали? На първо място, и ние считаме, че най-удачният механизъм за получаване на тези компенсации би бил през Национална агенция за приходите и Националния осигурителен институт. Ще очакваме от ЕРП-тата да ни предоставят оперативната информация за прекъсванията, тъй като компенсациите ще бъдат изплащани за над 24 часа. Така че считаме, че в рамките на месец януари тези помощи трябва да бъдат изплатени и ще бъдат изплатени.